кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. По компонент достъпна жилищна среда, проектни предложения могат да се подават до 15 май тази година. По него отново ще се даде възможност на хора с увреждания да кандидатстват за осигуряване на финансиране за изграждане на достъпна среда до жилищата, което ще помогне за социалното им приобщаване. С отпуснатите по програмата до 100 000 лева с ДДС за всяко одобрено предложение през годината, ще могат да се изградят и монтират необходимите за хората с увреждания рампи, подемни платформи и асансьори. В случаите, когато стойността на проектното предложение надхвърли размера на финансирането, се допуска собствен принос от кандидата за изпълнение единствено на дейности за осигуряване на достъпна среда. По този компонент могат да кандидатстват собственици на еднофамилни жилищни сгради, които са с трайни увреждания и се придвижват с инвалидни колички, с постоянен или настоящ адрес в същата сграда. Проектни предложения могат да подават и сдружения на собствениците в етажната собственост в многофамилни жилищни сгради, в които има хора с трайни увреждания, придвижващи се с инвалидни колички. Набирането на проектни предложения за финансиране по другият компонент – лична мобилност – ще приключи на 1 април. По него ще се отпускат до 8 000 лева за финансиране на проект за преустройство на лек автомобил за човек с трайни увреждания или за закупуване на вече преустроен автомобил. Допустимо е и финансиране за монтиране на помощно съоръжение, приспособление за качване и сваляне на инвалидна количка в моторни превозни средства. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.